Здравейте, приятели! Честит 24 май! Честит празник на светите братя Кирил и Методий и българо-славянската писменост и култура. Във Варна традиционно шествието е много мащабно. Тази година участваха цели 73 блока представители на детски градини, начални, основни и средни училища, висши училища, центрове за подкрепа за личностно развитие, както и културни и научни институти, като ще ви покажа само една много малка част от представителните блокове, които заедно с малката ми гостиличка наблюдавахме. Надявам се да ви хареса, като разбира се, заснемането е в рамките на закона. Това е публична проява на децата и тези деца, които са по-близко, ще бъдат замъглени. Я ръкопляскане на твоите приятелчета. Ценностите на българската просвета и култура съхраняват духа на традициите и възпитават на децата в любов към родното слово и знание. Честит празник, детска градина номер 45 Българче. Изявен благобройния мозоритен състав на основно училище Добри Чисто Варна. В него се обучават 860 ученици и 56 педагози. Създадено по настояване на жителите в квартал Рудби, сега квартал Чайка, като начално квартално училище през 1946 г. Честит празник! Честит празник! Виж какво са облечени, да? Отличнички, да? Браво на вас! Всички бяха с ног. Как ти ми хареса? Знам, виждаш ли? По-голямо, а? Голямо, че си празник.